Какво търсим? Кастрич! Кастрич не търсим, той е тук. Его е там. 5, 6 от крепостта вече е горе. Крепост Кастрич. Маркировка на туристическа до Кастрича. Тя да не е в морето е. Милко, къде е достан? Къде не, колко останало от нея, да не е в морето? Една шеста останала. Една шеста останала. А, объркахме. Не е остана, посока его е. Как ще нямаш ориентир? Да видят насам. Значи това е Кастрича. Това е точно това. Обаче виждате ли какво е? Една... Ама тя напред ли е била или... Не бе, това е било полуостров голям. Виж как го цепи. Да виж, това нещо е било част от това го отцепило. Това го изцепило и тук те и го подмило и долу в морето. И да, долу в морето и постепенно ще го смие. Това е във ъгъла, така ли? Ага. Ело сам.
никой не съм подминал, бе. Три пъти идвам тука, трябва да се пъти. Значи това е пътечката. Е, това е било запълнено. Ай, този клин, където липсва. И може би е била и напред. Може ли да мина? Тясна пътечка. То някъде трябва да е имало и ров тук. На таса. Значи имало е, тук стигна до ров. Тук е имало вал. С палисада, който обаче всичко това е срутено в морето. Е тук някъде. Да, тук рова е тук горе, тази крепостта стара, обаче надолу тук е глът морето. Глътнало го и морето. Е, това трябва да е рова е тук. Тук е ров, да. Значи тук е рова бил. И ето е било запълнено. Там въобще не го е имало. Залива ли? Да. И... Значи имало е така грамада. Е, ето, ето това нещо цялото тук и тук насам. Това е било част от това морето, което е свляко врага. Нормално. Да, е, това е било пристанището от тази страна. Е, тук е пристанището. Да. По ветрената и също с това го е защитало. Това е едно от удобните пристанища. Пътеката от тук, само къде не са запушил в бате си. Да. Е, че бути го долу, еш колко е хубаво. Там аз се окъпя. Тук е... Е, тук ти е бил роба. Е, тук ти е била стара. Не пусто. Това са частите от крепостната стена, камана, къде остана? Когато идвах тук... Преди колко време си идвал? Последното беше преди 6-7 години. Имах глътенбова представа, после почнах да ръча от океанография и разбрах, че въобще не е била така крепостта. О, ма да, той се е променял. Преди 2000 години, естествено, бреговата линица е била друга конфигурация. Не се знае какво е имало. Не се знае, защото зависи как е представлявал брега, какво е... Друга конфигурация през 2000 години е било. Е, тук има единствената така останка от града някаква, каквато е наса, подобна на кула, ама не е кула. Най-вероятно е нещо такова. Кой? На третия нос? Най-вероятно е тук имало някъде стена, защото това не е свличено. Колко далече? Колко път минахме да дойдем от тук? Аз потегнем, вие ще чакате на Силистар, на това на Синеморец, циганската махала. Мама, чакай, ние ще съберем някакво.